Лятото е сезонът, в който искаме технологиите да ни улесняват. Един смартфон трябва да снима отлично, да е удобен за работа, но и за забавление. А смарт-часовникът не просто да следи здравето ни, но и да ни помогне да имаме по-добра фигура за плажа. Ако търсим подобна комбинация, Honor Magic V6 и Honor Watch 6 определено заслужават внимание. Още по-хубавото е, че двете устройства се предлагат в пакет на доста атрактивна цена. Honor Magic V6 е един от най-впечатляващите сгъваеми смартфони на пазара. Той е изключително тънък, лек и вече предлага защита срещу вода и прах. Новата панта е от стомана и проектирана за над половин милион сгъвания. Това са години на безпроблемна употреба. И двата OLED дисплея са отлични. Външният достига яркост до 6000 нита и остава лесен за използване дори под силното лятно слънце. А когато разгънете телефона, получавате почти 8-инчов екран, който спокойно може да замени малък таблет при работа, гледане на филми или обработка на снимки. Под корпуса работи най-новият флагмански процесор Snapdragon 8 Elite 5 генерация. Той е комбиниран с 16 ГБ RAM памет. Производителността е на най-високо ниво, независимо дали играете игри, обработвате видео или използвате няколко приложения едновременно. Камерите също са впечатляващи. Основният 50 мегапикселов сензор е идеален за портрети. Ултраширокоъгълната камера също е с 50 мегапиксела, а перископният телефото модул с 64 мегапиксела осигурява 3 пъти оптичен зум. Снимките са бистри, с точни цветове и богат детайл. Видеята са 4K и с отлична стабилизация. С Honor Magic V6 може да превземете социалните мрежи, защото устройството е много подходящо за създаване на съдържание. Батерията е с голям капацитет и спокойно издържа ден и половина на работа. Смарт часовникът Honor Watch 6 е естествено допълнение на сгъваемия флагман. Той комбинира класически дизайн с модерен AMOLED дисплей, който е доста ярък навън. Часовникът предлага 122 спортни режима, а двубандовият GPS позволява точно проследяване при маратони. Часовникът следи пулса, нивата на кислород в кръвта, качеството на съня, стреса и дори максималната кислородна консумация пред тренировка. Батерията е сред най-силните му качества. При нормална употреба тя издържа до 17 дни, а в икономичен режим може да достигне до впечатляващите 35 дена или над месец. В крайна сметка, Honor Magic V6 и Honor Watch 6 се допълват отлично, а изгодната им цена прави комплектът почти задължителен, ако търсите премиум Android изживяване.